Find Opponent. Това е бутонче, бла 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 бла. С него влизаме в възможностите за игра. За игра имаме няколко възможности. Синглплеер опция, да си поканиме приятел, ако имаме такъв, или да си намериме автоматично някой съперник. И сега ще демонстрираме автоматичното намиране на съперник, като натиснем Quick Match. Влизаме в едно лоби и се появяваме заедно с първия срещнат играч. И това е играта. Първият стадий на играта е пъзел, където трябва да намериме еднаквите символи. Като намериме еднаквите символи, броя взима се отчет кой е намерен и се продължава нататък. Следващия стадий е за гласовата команда. При натискане на бутон получаваме възможност да говориме. В момента няма как да го демонстрираме, тъй като микрофонът е зает от записването. Следващия стадий е показването на Custom Gesture. Показано е с диаграма как трябва да бъде направен. И когато бъде направен, ни пуска на следващия стадий. И при разтръскване на последното се изпраща магията. Информацията отива до другия, съответно се взима живота и същото нещо става и от другата страна. Също така имаме възможност за профил, където би трябвало да има информация и резултатите на играча, които ще се запазват локално. Анимацията е направена с Custom View, като той наследява Surface View и се ползва Sprite Sheet за различните кадри.